тая тъмнина, дали ще мога. Малко лапа, моля, да е. И там зад моите мама послушай. Мисля, че ти не се разсвява. Явно тая кола на друг. Това стихотворение се казва болнични по извънздравни пътеки. Когато сме болни от реалност, всичко ни се разминава, но не е безнаказано. Стените, сред които попадам, имат стъкла и огледала. Гримасите от любовта са стъпки на хипопотами. Отчаяние, надежда, следите не отвеждат към нормални и добри съграждани. Слепило унемели заслабителното спазвам щастие. С клюнове и пипала рапирам заедно с отчаяните от нормалността. Болезнено е да се разхождаш гол сред хора, ножове и вилици. Те все още обичат месото от два крака, така красиви в бутуши с високи токове. Вечерят изискано пациентите заразени с реалност. Чиниите им пълни с високи размисли за света и смисъла на живота. Но готвачът няма нищо общо с тази невидима, но очевидно смъртоносна болест. И сега това е един така, на времето преди 10 години правих едни стихотворения, които потикваха към протест. Последните протести ме накараха да преосмислям нещата и това е стихотворение, което ще прочете нещо такова. Това, което наричахме народ, се разпадна на пипала и хуботи, смазани се самовъзстановяват, но не организъм се получава, а фантоми, сънища и квантови практики, в които целуването е малко, смехът и озлоблението изпълват бреговете на една река. Отдалечени кванти, уж целувки и цветя те притискат, но не в пътя на фантазиите, водят те сред ураганите и Ориноко, пираниите и макакото, диктуват оная справедливост, която до вчера гниеше в теб. Нещастни молекули, разбити атоми, в тази верижна джунгла, наречена гражданство, обитават пространство, едновременно в три точки, и на вълна, и на човек приличат, но не са нито вълна, нито човек, оперирани от към Господ, който присъства с отсъствието си, дупка на фантазиите ни, липса, даун. В тази всеобща лудост ми е уютно, зародиш семенце на голямата архитектура, която предстои, зародиш с верижна реакция, възможни трима цигани, ориенталци и шопи, съшиват и трима сирийци, българска нация, съшита с нещо недовършено. Клокочещо недовършено улица, не е стигнал асфалтът, не са стигнали фондовете, фронтално изглеждаме като Цариградско, нагънато, квантово, на три места едновременно, до някъде материални, до някъде облачни. Същият народ гласува 5 пъти за идиоти и все пак не е идиот. Протестът му е малко мунчов, но не невъзможен. Предстои му да бъде обичан, да му бъде простено всичко, защото което прави е несравнимо, с нищо подобно под небето, въпреки достолепната Европа с реверсът, вечно приключение, неизвестност, пътуване в необятното, стига да имаш 300 години на разположение, разтежение на сухокрайници и вехници, на една моя държава тук вътре,
отгледана като България, наплюта като такава, но гладка отвътре рис, стихнал под своята кожа преди да я съблече, но все още не го знае, втренчен в плячката, в своя успех, неизбежно като устни, като вагина, откъдето започва живота. Употреби на целувката. Виелиците на небето са усукани и в мен. Понякога се разплаквам от хубави неща, без да им вярвам напълно, като на прекалено сантиментално. Повече се доверявам на хора, объркани, напуснати или крехки, нефламбирани. И не с разтегнати прекалено щастливи изражения. Състезателно преминават времето и живота. Вдигат прахоляк, докато мисля за къща, семейство, обществени ценности, безполезни, безцеремонни, изцеждат сънища и чаршафи от мен. Надичам през дупките на окарина към извънземно пространство. Огънят се е втвърдил в алкохолните устни, изящен порцелан от преди няколко века. Някои с отекчително сериозни изражения употребяват целувката и по друг начин. И последното да не тъчи. Се казва вътрешен човек. Нещо любов. Полетнала по болката я носиш, рокля, с цвят на вишнево и с алкохола ярък. Точно болката е инструмент да конструираш вътрешен човек с неподвижни стави. Не е опорна точка, въпреки чаровните си кварки, а срязаните пръсти стават на хриле. Главите срязани се умножават на ламя и как ли бих целувал устните им, за да взема изпод езика им монета с образ на римски император и владение с арки. Пилонът между облаците и солта в морето не е най-подходящо място да развяваш оскъдното си облекло, подобно флаг за гладни жилещи прегръдки на тоя вятър, тъмно вещество, брутален сред неистовия космос. Ще късат тънките ти вени, ще се срастват на посоки, ще къса нервите, коприна, ще се страсват в електрични възли, ще ти изтръгват ногти и ще чупи зъби, и всичко ще се смесва и зараства, и пак ще се покрива с вантиста кожа, и прекосиш ли слънчевото огледало, сама ще си изгубиш своя образ, вървейки в себе си, без да се познаеш. Децата ти не са единствени въжета сред остър вятър. Немилостиво така се срастват и създават световете. Подобно кехлебари ни пронизва с отровна сладост мършавото време, змийка черна с блеснали езици. Самите ние ще ги проговорим, за да разберем децата си, които тръгват. Пукот е животът, сливане на кварки, експлозията пръсва към жела от жилиски ръце, обсаждат сърцето ти и търсят неподвижна точка да ги премести. Пространството е с хромофилни пипалца и трябва да издигнеш неутешителната тишина, да бъдеш прицелен отвор, пикелът на Троцки. Алпинистът вдига по-високо увисналата мисъл по въжето, окървавен над пропаста. Такава е вселената за тоя, с теорията, дето се оплези, ухилен, че ни е завел на парти, с алкохолика домакин, невидим, дребен, подвластен на експлозии и гений. Подскачаш
в нескопосни циклотрони. И моите циклотрони се прицелват нещо. Прилича то на ябълката първа, все още неотхапана, но носи надеждите ни и започва всичко от този ден, когато всяка памет отворила уста на черна дупка, неказания допир през сълзи преглъща. С оскъдното си облегло си тук, подобно флаг, при сблъсъка се разлетява нещо, изпуснато от дума или име. През всичките разумни клопки вее знаме, прокъсано и електрирало, посред сигнали СОС. Морзът му от неутрино пише, предъвквайки невнятно име, орех, нещупен в мен от клещи и раздели. Сега ще започваме музикалния рецитал на Димитър Матакиев. Да се готви дете Кавка. Заповядайте. Мерси. Сега ще изпълня едно парче, което е символ за underground. Казва се Breaking the Wall. Само трябва да си пускам инструментала. Не разбирам от компютър. Канала трябва да се